Здравейте отново, ние сме QWings България, JuiceBG е нашия сайт и днеска представяме нещо много специално, а именно на QWings двата нови модела сокоизтисквачки, която е Rebel 830 и Auto 10 тип свободни ръце. Като днеска няма да правиме сокове, ще направим нещо по-различно, именно с двете приставки, които в момента вървят в комплект към всеки от тези модели за направа на смути. Едната, която е със едра цетка и за сладолед. Но нека докато си говориме, направо да включиме машините. Виждате, т.е. чувате колко тихо работят. Може междувременно да ни напишете откъде ни гледате евентуално, за да може да си говориме някакви интересни неща. В случая аз ще направя едно смути с приставката, която е за смути в тази машина. Виждате, тя не работи когато е отворена, защото трябва да бъде предпазена все пак ръцете ни по-точно, когато работиме. Ето, когато затвориме капака, вече започва да работи. В случая ще направя едно смути, което ще има вътре не само банан. Аз сложих банан, но ще добавим още банан. Ще сложим киви. Ето, аз имам киви. Това е обелено, тъй като е с мъхеста кожа, но има едни такива златно киви, което не знам някой от вас дали е хапвал от него. Той е с тънка кожичка и може да се сложи цяло вътре. Слагам ягоди, малко не са в сезона, а все пак може да добавим и малко ягодка за това смути, което правиме. Което след това вече, тъй като идва Коледа, ще го превърнем и в един страхотен коледен пунш. Слагам тези продукти вътре, включвам. Ето вече започва да върти и да се приготвя. А може да бъдат всякакви други плодове. Приставката за смути обикновено е за по-кашавите неща, които не се прави сок от тях, като например манго, праскова, кайсия. Те не са в сезона, но през лятото обикновено с тази приставка е добре да се правят. А тук междувременно аз ще си извадя, ето тук имам замразени плодове, за да направим сладолед. Все пак за сладоледа ни трябват студени неща. Дори през зимата може да направим един чудесен плодов сладолед с приставка за сладолед, която отново замества основната цетка, която разбира се е за сок, тъй като това е сокоизтисквачка. Така, ето тук отваряме капачето, тук задължително трябва да е с отворено капаче, за разлика от смутито, защото трябва да започнат да излизат вече плодовете, които слагаме. Аз имам замразени банани, имам манго, имам между другото тук и на купчета, се виждат, ето ги тук сами, на купчета съм замразила протеин, т.е. може да сложите замразено мляко, виждате вече започва да излиза. Ако са замразени плодовете добре, разбира се, излиза по-хубава и гъста консистенция. Имам замразен микс от, тук мисля, че са някакви горски плодчета, малини, боровинки. Ще го направим цветен този сладолед. Ето така. А тук, за да може все пак да стане смути от тези кашави продукти, които сложихме в тази машина за смутито, с тази приставка, трябва да сложим и някаква течност. Аз съм направила предварително в тази кана сок от тиква и морков, която под вакуум, между другото, може да съхраниме. И по време на работа ще сложа ето тук, ето така, ще сипя от този сок. Нали? Вие може да сложите мляко, може да сложите отново протеин, това, което сложихме в сладоледа. Нека да добавим още малко тук плодчета, за да стане повече сладолед. Ето ги моите, аз имам микс. Вие слагате каквито си имате в къщи. Може да ми пишете в коментарите междувременно какъв е вашия любим сладолед. Ето тук в момента излиза готовия сладолед, който даже междувременно, дори както си излиза, мога да сложа ето така за някой така добър приятел директно в чашката. Ето така имаме сладоледа. Виждате го колко приятно, нали, гладка консистенция се е получила. Си имаме един чудесен плодов сладолед. Междувременно тук ми се получава и смутито. Виждам, че има нужда от още малко течност, така че ще добавя, да може да стане по-течна консистенцията на това смути. Смутито винаги знаем е една по-кашава структура има, така че виждаме, че наистина се получава доста по-кашаво като консистенция. Ето тук вече може да видим и как излиза. Ето го. По-гъсто, по-течно, в зависимост от предпочитанията, естествено ще го направите в къщи. Аз отново ще добавя и малко сладоледа тук да продължиме да си правиме с замразените плодове. Ето така. Както казах, протеинов, тъй като слагаме тук в случая имам замразен протеин, който съм си го направила. Ето така. Отпред, разбира се, вие може да сложите и по-голям съд в къщи. Аз имам такъв тук, който си върви в комплект с машината. Така че, ето тук вече излиза и сладоледа ми. Може да сложим отново от протеина вътре.
Машината е много мощна, тя мачка, пресова и няма проблем дори и замразения млечен продукт или протеин в случая да бъде сложен. Нека да си взема една лъжичка, за да може, ето вече виждаме как излиза и се получава реално на пластове. Може да бъде директно и в чаша за сладолед. Ето тук ще си взема една, в която също ще сложиме. Така. А пък протеиновото ми в случая виждате, отново ето тук вече се получава чудесната гладка консистенция, без пяна и разслояване. Нектареста структура на смути, което аз ще сложа ето тук, защото след това ще добавиме от замразените плодове вътре, както и още фреш и газирана вода, за да може да направим една чудесна напитка. Вие вкъщи може да сложите и някои алкохолни такива газирани, които в момента на мен не ми е позволено да добавя. Излиза и сладоледа тук. Виждате, дори с сокоизтисквачка може човек да направи доста по-различни неща, както в случая с Q-Wings. Ето така добавям още тук течност, защото искам да има наистина по-течна консистенция това, което приготвям. Така. Ако някой има наистина нещо любимо или въпроси, любимо нещо, което прави в домашни условия, нека да ми пише в коментарите, за да може да приготвим евентуално и следващ път нещо по-различно. Аз ето тук сега ще добавя от мангото отново, за да направим малко повече сладолед, който в къщи може да се сложи даже в някаква кутия. Ето така, хоп, го наблюдавам. Все пак съм сложила чашка в момента, която е малко по-мъничка. Нали, не е голям съд. Може да сложите в такава една кутия директно в фризера да се съхрани сладоледа в домашни условия. Но най-добре е да го има готови замразени плодове, както са при мене в кутия, и винаги когато дойдат гости, човек може да си сложи и да си приготви сладоледа на момента, което между другото аз бих препоръчала обикновено да се случи. Ето така, сега тук при мене се получават нещата. Нека да изсипем още от тази нектареста част, която ми се е получила. Хоп, ето така. Виждате как излиза вече и смутито в моята чаша. Сега, аз както казах, то е въпрос на предпочитания. Може да бъде по-гъсто, по-рядко това, което приготвяте. Аз искам да е малко по-течно. Към него ще добавя даже и газирана вода, след това имам тук, за да може да го направим по-течничко. А сладоледа ми отново вече е готов. Виждате колко бързо става. Наистина много лесно човек може да си приготви този чудесен сладолед. Ето го. Така. Виждаме как излиза. Даже аз директно ето тук сега ще сменя в движение, за да ми излезе директно вътре тук. Така. Ето го. Така. Трябва да добавя още плодове, разбира се. И да сложа евентуално в кутия. Последствие. Ето сега ще добавим още плодчета, за да може да стане. Така. И замразените плодове. И протеин, както казах, ето така замразен във формички. Сега въпрос на предпочитания. Моя е някакъв ванилов, съм си купила протеин. Може да бъде шоколадов, да се получи по-шоколадов сладолед. Ето го отново. Може да гарнираме с всякакви продукти. Имайте предвид, че тези приставки, които са по принцип отделен комплект към сокоизтисквачките на Q-Wings, се продават отделно в момента от 12, което е утре, мисля. Може да се получат комплект към машината до 12 януари, т.е. един месец може да получите Q-Wings машина с добавка от различните й функции. Сега ето това нещо тук също ще го изсипя. Като може да добавим вътре, сега вие ще си правите литри, разбира се, в къщи, аз в момента няма, но може да сложим директно вътре пресни плодове, може да бъдат и замразени такива и може да разредиме с някаква газирана безалкохолна или алкохолна напитка. Ето по този начин. Хоп! Директно ще сложа вътре. Вие се сещате, предполагам, каква може да бъде алкохолната напитка. Идва Коледа, Нова година. Там, разбира се, може да сложим други такива. Леко разбърквам това нещо и ако имате такъв един хубав съд, може спокойно да сервирате директно на масата за вашите приятели, роднини, гости. А тук с сладоледа аз ще продължа, защото имам още продукти, да не работи на празно машината. Ето така слагаме замразените банани и манго. Аз съм си замразила банан повечко, защото банана е по-кашав продукт и по принцип излиза доста по-добре във вид на сладолед. Ето така, хоп. Мисля, че това ми е готовата мелбичка. Хоп, така, аз ще върна вече този съд отпред, в който имам тази чашка.
И вече мелбата може да си я гарнирате по ваш вкус. Аз в случая имам някакви бисквитки коледни, които съм си закупила. Ето така, хоп. Слагаме ги коледните бисквитки. Вие ще си сложите каквото искате в къщи, домашни условия. Казахме и в фунийка може да се съхрани, т.е. да се сервира, няма да се съхранява директно на момента, което наистина е много приятно. Оп, така, ето ми го мангото, влиза вътре. И наистина отново благодарение споменавам на това, че е много мощен мотора на тази сокоизтисквачка, защото реално това все пак е сокоизтисквачка, а не е машина за сладолед. Може да пресовате дори замразения плод, замразените купчета, в случая протеин или млечен продукт в къщи. Може да бъде ядково мляко, което се сещам сега са пости, пък има хора, които по принцип не консумират много млечни продукти. Така че може да сложите ядково мляко, което също ние сме правили доста видеа на тази тема, че може да се сложи и ядки. Пресоват се с вода и се прави също ядково мляко, което също може да се получи във вид на част от вашия сладолед. Ето отново замразения плод добавям. Така. И виждате, че наистина без никакъв проблем на момента имаме готов чудесен десерт. В къщи го правиме от любимите плодове. Ето така, няма да го слагате в чаша като мене. Тук са ми осигурили на мене такива съдове. Вие си го слагате директно в кутия или директно го правите ето така на мелба или в малки такива приятни фунийки може също да се сервира. А може и да се съхрани ето така в такива едни съдове, които ние също имаме. Те са под вакуум работещи. Ето сега ще покажа, аз съм в случая сложила, може би се вижда, а може би не, аз пак ще покажа. Като вакуумираме вътре нещата, реално изтегляме въздуха, съхраняваме много по-дълго плодове, зеленчуци, дори вкуса на сладоледа в къщи ще се получи много фин и добър, ако се съхрани по този начин. Ето готово, вече е вакуумирано и може да видим сега как хоп, като изтеглиме въздуха, наистина се вижда, че е изтеглен бил предварително. Разбира се, вие няма си слагате балони и маршмелоу в тази кутия. Може да сложите директно този сладолед, който аз имам. Ето така, както е тук. Имаме и по-малки размери. Но в случая основното, за което говорим е, че тези приставки, които са на Revo, както и Auto 10 тип свободни ръце, те и за двете машини ги има тези приставки, в момента вървят в комплект с сокоизтисквачката. Т.е. вие може да си получите един чудесен уред, който не прави само фрешове, но с него да си правите в домашни условия и десерти, както в случая сладоледа, и смутита, и нектари. Ето така ще сложа аз тук, в случая, за да си го съхраня за после, тъй като стана доста моя сладолед. Различни цветове, правите го по този начин, след което отново затварям, ето така. Може да вакуумираме и да съхраниме за после да сложиме в фризера, или пък, ако има много достатъчно приятели в къщи, не знам колко членни са вашите семейства, моето не е голямо, но пак има доста гладници, така че е хубаво да имаме възможност винаги, когато нещо сладко ни се прияде, и то, ако може да бъде здравословно, както в случая от плодове, ето така. Излиза и вече готовия, в случая от горските плодове става един страхотен цвят, между другото. Нека да сложа и малко от протеина, както и от мангото, за да може да получим още повече от този сладолед. Така. И при другата машина, и при тази по един и същи начин, на принципа на пресоването работят те, т.е. вътре има една преса, която мачка, а не реже и не рендосва нещата, пресова ги на бавни обороти, виждате 50 оборота в минута, но това съвсем не означава, че се случва бавно. Аз даже не мога да успявам да захраня машината, за да може да излиза готовия вече сладолед. Ето го и него. А вие може наистина да ни пишете, ако имате въпроси и коментари, и идеи за това какво може друго да се направи, как да гарнираме евентуално, или какъв е вашия любим десерт или сладолед, както любим фреш. Ето тук сега ще направя още едно сладоледче. Така. В фунийка в случая го правя, защото децата много обичат. Не само децата. Фунийки да си хапват. Ето така директно от тук ще го сложа. Хоп. И е готов моя сладолед. Точно като истински сладолед, според мен изглежда. Само дето няма тези разни всякакви консерванти, знаете, които се слагат обикновено в купените от магазина. И продължаваме нататък отново с още сладолед.
тъй като имам още много замразен продукт. Така. Ето как изглежда и приставката, която съм сложила вътре. Всъщност по принцип вътре се слага една цетка, която е основната цетка за направа на сокове, тъй като Q-Wings прави сокоизтисквачки бавно оборотни, но като една добавка към функциите, нещо, което наистина е нестандартно и много пък приятно, виждате, и много лесно. Може да се сложи тази приставка, реално тя няма отвори като цетка за сок, просто има един отвор отпред и пресата, която се намира вътре, мачка, пресова продуктите и прави този сладолед, който в момента сме приготвили. Както и пък при другата машина сложихме и правиме, вече съм заредила тук и ще добавя още, правиме в момента един нектар или по-точно смути, защото пък там сме сложили приставка за смути, която е направена ето по този начин с по-едри отворчета, за да може нектарестите неща да ни се получават с нея. Така. Мисля, че сме горе-долу готови. Може, разбира се, да правите и да продължавате да работите с машините и да правите литри и килограми домашни сладоледи, както и смутита, както, разбира се, и фрешове и сокове в къщи. Така. Ето. Тук не разбирам, колегите нещо искат да ми кажат, може би, че има нещо, някакви въпроси. Може би някой има въпрос или относно направата, как съм ги подготвила плодовете. Ами плодовете, ето ги как изглеждат. Всъщност нарязани на парченца. Банана, вече ягодата виждате е цяла, капината също, то зависи какъв продукт сме сложили в крайна сметка, така че просто може да бъдат и такива парчета в кутия, в фризера или в пликче. И имаме реално една хубава заготовка в къщи. По всяко време може да си направиме десерт, когато ни се хапва, дори и през нощта, дори да няма денонощен магазин наоколо, може да направиме. Ето го сладоледа ми вече тук, който може даже да добавя после и в кутията, за да си го прибера в къщи в последствие. А може и да се хапне на момента. Ето аз този, тъй като много нежен, мек вкус има. Не е сладък много, защото не съм сложила захар. Разбира се, вие може да сложите вкъщи мед, може да се сложи и захар, макар че не препоръчвам, като банана е по-сладък продукт, а и протеина, който слагам и е замразен предварително, също има подсладител, някакъв вид, така че няма нужда от добавяне на захар според мен, но вие вкъщи може естествено да си сложите и захар в това, което се прави. И така, трябва ли да приключваме или какво? Да кажем последно, може би, да кажем, има време още, добре. Да кажа, че всъщност тези приставки, именно тази, която в момента виждате за правене на сладолед, който сега ме вижда в момента, правим един домашен сладолед с сокоизтисквачка Q-Wings. Това е сокоизтисквачка, не е машина за сладолед, обаче реално може да стане и да се превърне само с смяната на една приставка, т.е. на цепката, която прави вътре соковете, да се замени с приставка за сладолед и да се превърне в машина за сладолед, или пък да се превърне в машина за смути, която е с една едра цепка отново и получаваме смути, нектарести консистенции, които са, пак отново може да се сложи някакъв млечен продукт или пък сок и да се направи по този начин. Аз мисля, че ето тук още плодове имам, така че ще добавя още малко от мангото и от тези тук продукти. Може би трябва да се извада даже някакъв друг съд вече, защото наистина много бързо се случва и се получава голямо количество десерт. Може да си я направим, сега се сещам този сладолед с някакви бисквити, да се направи някаква такава сладоледена торта, която отново да се замрази в фризера. Ето как изглежда. Наистина много гладък, много фин, много приятен. Просто си е направо като сладолед консистенция, а реално вътре няма никакви такива някакви прахчета и неща. В случая протеина, разбира се, но то все пак е, много хора го предпочитат вече, но ако не искате да бъде протеин, може да бъде замразено мляко, което да подсладиме с мед и да се замрази на купчета по този начин. Или пък фреш, може наистина сока, който прави сокоизтисквачката, също да си го замразите в формички и да се сложи сока, който да стане на сладолед. Ето го.
Сега колкото по-добре са, нали, в случая моите са добре замразени, както виждате. Изкарани са само 5 минутки да отвърнат, нали, от фризера, ако са били, тъй като не знам дали знаете, обаче замразения плод или зеленчук е доста по-твърд от леда дори. Леда все пак се скрашва или се схрусква много лесно и се разпада, докато замразения плод е доста по-твърд, затова просто съвсем за кратко е извадено. Те са си наистина твърдо замразени и в момента, то се вижда, иначе щеше да излиза някакъв нектар, нямаше да е във вид на сладолед консистенция. Ето така, слагам отново и от замразения ми протеин, просто за такава по-млечна структура да се получи и консистенция на сладоледа. Така. Сега малко вече е зима, някой ще каже не е време за сладолед, ама пък много хора и аз включително обичаме да си хапваме, не знам за вас, да си хапваме целогодишно сладолед за десерт по всякакви поводи, така че ето по този начин може вкъщи наистина човек да си направи, да си гарнира с бисквитки, да сложи във вафлена фунийка, да съхрани в контейнер, както при мен в случая, нали, да изтегли въздуха под вакуум, за да съхрани по-добре. Ето и да гарнира и с някакви коледни бисквитки, също може да се гарнира сладоледа или пък вътре да се смесят. Вече това е въпрос на някакви предпочитания човек какво обича. Но това, което отново искам да кажа е, че приставките, които са 2 на брой и са по принцип комплект, ги има и към този модел Revo 830 на Q-Wings сокоизтисквачката, както и към Alto 10 тип свободни ръце. Те са 2. Едната е за сладоледи, тази гладка пластмасова приставка, за този сладолед, който в момента правим, от замразени плодове, замразен на купчета, протеин, нали, предварително с мляко или с вода разтворен по рецепта, кой както го харесва. Както и другата приставка, която пък е за смути. Смутитата, които са с нектареста консистенция по принцип, се ползва ето тази приставка. Ето го тук и сладоледа ми, който излиза вече доста приятно розов на цвят, тъй като съм сложила малко повече боровинки тук и малини, но може да сложим и от банана и мангото. Ето така. Оп. Слагам, разбира се, трябва да отворим капачето. Така. И всъщност това са нещата, които така днес сме подготвили. Пишете в коментарите дали ви харесва, дали бихте опитали да си направите. Правите ли си всъщност въобще такива плодови сладоледи по някакъв начин? Ако не, виждате с Q-Wings това е като детска игра, както и смутита. Така че за днес толкова от мене, до следващия път. Влезте и в нашия сайт в Juice.bg, за да видите и другите модели, продукти, сокоизтисквачки, блендери, както и вакуумиращи кутии, с които може да съхранявате всякакви неща. И да видите всъщност и този един така почти общо взето подарък коледен, който може по телхата да намери човек в комплект с сокоизтисквачка. Чао от мен!